Ако е... Не, не, записвам си, имам право. Казаха ми така, когато вие тръгнете да ме лъжите, аз съм лъжен да видя, да видят хората какво ме лъжите. А, така. Аз какво нищо не съм казал. Окей, бе. Няма. Така, ето ви трудов договор, по който аз работя 2009 и ми се внася даже осигуровки. Искате официална работа. При телефон? Не може. Тогава няма. Какво няма? Защо? Уведомявам те по официалния ред, че се е настанено временно в преносене. А, така? А, ще се без съд. Директно. Значи нямам право да, да се ходи на съд, така ли? Имаш, как да няма. И как така? Директно се слага в приемно семейство, без всякакви такива, нали? Значи, ние с те да работим от октомври месец, когато се подаде сигнала. Така. Ноември, декември, януари да. Имаме една камара документи, компрометиращи качеството на гръжът само детето. При какви условия, колко често се налагало и колегите казват, не са добре нещата в семейството на бащата, вие сте орган по закрила, вземете някакви мерки. Седнахме, обсъдихме ситуацията, временно да е в спешен прием, в този център в обществена среда, където беше сам. Но понеже се сменят дете гледач, нямаме индивидуална грижа, докато те изчакаме да си намериш подходящата квартира, ли ще бъде, да си оправиш условията в Бабово, ли ще бъде, да си намериш постоянна работа, ли ще бъде, за да може да това дете наистина да има една стабилност в семейната среда, вземаме това като решение. Ти, разбира се, като пълноправен гражданин, имаш права и можеш съответно... И тези всички да права могат да бъдат погасявани, директно, намачкани. Не, те могат... Аз съм просто един гражданин на България, който имам права, но само до там. Какво не, има право, аз няма никакво значение. Закрила аз в момента водеща интереса на детето. Значи аз съм прочела всичката онази актуална информация, която колегите от комплекса, наблюдавайки поведението на детето, как се е дърпал от тях, как си си обиждал, как се застрашавал неговото психоемоционално състояние в негово присъствие, мен това ме кара, че нещо трябва да се подобри по отношение на твоето поведение. Не само към недоверие, обиди към изпукал, ми на мен, че си ме напсувал по телефона и аз съм се запитвала и съм подала някакъв жалба до прокуратурата. Значи, това, да, това ще ти е поредния сигнал, защото аз имам справка от всички МВР-та, и от Сливополе, и от Оди на МВР, и от Първо, и от твоите наказателни отреди. Имам проведен разговор с майката, която наистина имаше своите притеснения по отношение грижата за Сашко. Независимо, че се е съгласила в съда да регламентира родителските права да ги упражняваш ти. Окей, това нещо аз искам да продължи. И ти да наистина да полагаш грижа за детето ти такива, като... Демек, ще така, че майката идва при вас и ви казва, че се съмнява. Добре? Не, че се съмнява. Е, сега пак е усърят, им кажа пак да ще ви помага. Щом ще ви помага, няма проблем. Аз сега нямаш да усърят, но щом ще ви помага... Това е пълноправен родител, колкото и ти. Окей, съгласен. Не, няма проблем. Щом иска по закон да играем, аз сега и отървах от едни пари, които бяха присъдени аз да ги взема, но не ги вземах. Но не ги вземах, защото аз лично към нея имах доброто чувство, казвам, имах доброто чувство. Така, точно да ви обясня. Имах доброто чувство само за това, че тя ми родила дете, да не е осъждан за издръжка. Но щом тя иска, окей. Щом тя ви подава сигнал, окей. Тя не ни е подала сигнал. Когато се подаде сигнал за дете в риск, аз ти казвам... Но тя ви казва, че аз съм къде или не съм мислял... Ние събираме цялата информация. Нормално е да проведем разговор с майката. Да. Как така една жена, която е забраменяла и сте се разделили по време на бременността, отгледала е това дете, в един момент с лека ръка, нали, е съгласна това дете да се полагат грижи. Ти къде беше като се роди детето? Извинявай за неудобния въпрос. Някъде беше възпрепятстван, за да поемеш грижа. Той го искаш, но тя не го даваш. Не, аз не знам. Аз работя с послушния. Казано честно, вие не знаете и се обаждате. Изкарвате ма много черен. Окей, аз пък имам хора, които много добре знаят и адвокати, лъжнищи лица, които знаят, че аз имах желание да го взема. Да. Още кога се роди, но тя не ми го даваше на една. Да. Не защото го обича, а просто значи, аз искам да го взема. Изкарайте ма черен, както искате. Мога ли да попълня декларация, с която искам да взема малкия за велик ден, за 4 дена? Може. Добре. Така. Какво трябва да се напиша? Или ви не знаете какво трябва да напиша? Трябва аз да си го измисля. Добре. Добре, така. А, верно, така. Другото, което искам също да попитам,
Този договор в момента мислите ли, че не е активен? Или мислите ли, че някакъв фалшив? Аз сега трябва да го видя, че до сега не сме. Написано е в доклада от колегите. И защо, докато беше в квартирата, не го взема си, а сега, добре, искате нова квартира. Окей. А защо не направихте спиране на молбата, в случай, че то до февруари месец беше при мене? И аз трябваше, значи, когато направих молбата, когато направих всичко, и ви го взехте. Окей. И се получава така, че до този момент, до когато аз трябваше да взема тези пари, окей. И следващия момент ви отивате и ми правите сечно. Окей. Няма никакъв проблем. Искате да смените квартирата? Окей. Искате да платите на адвокат? Окей. Само ми кажете един единствен въпрос. Как да го направя всичко това, при всичко, че виждате много добре, че аз не съм някакъв такъв, дето съм дошъл при вас да лъжа, да мамя или нещо този род. Да. И при случай, че аз бях спрямо вас коректен, всеки път, когато вие ми звъняхте или каквото искахте от мене, аз бях на линия. Да. Така. Аз и при случай, че виждате детето как плаче и най-назад казвате, че това е нормално едно дете да бъде натоварено психически. Така ли? Окей, няма проблеми. Така се гледа едно дете, като се натоварва психически и се взема от едни ръце, и се дава на други ръце и се взема от хората, с които виждате, че го обичат. Няма проблеми. Детето, да. Преди да бъде изведено от твоето семейство. Да. Пак е, извинявам се за неприятния израз, подхвърлен. Пак е поверявано на грижата. Така, а и бихте ли ми обяснили как мога, казвам, виж такъв въпрос, как мога да ходя напред-назад, примерно да работя, така, и точно, че им, а вярно ли, че всички хора, които са на моето положение, дават на майките си да гледат децата, докато те ходят напред-назад. Вярно ли? Вярно е. А, не може да кажеш. А ти вярно ли, че ми каза лично на мене, какъв е този мъж с майка, че на тя живееш сама? А? Не. При майка ти няма мъж, тя беше с детето. Добре, че възпитваш, че да се контролираш. Много са разничават. Хайде, моля. Малки ми жук да ми каза, да сега, един път. По отношение на помощта ти за отказ, не знам кога я си получила заповедта. Аз бих те консултирала да я обжалваш. Това е съвсем. И защо? За да разбереш дали са справо са ти отказали. Това да, е... дали са. Това... Директно са ми дали документ, с който документ пише отказвам, защото лицето ели си кое си, ели си какво си станало. Ти защо не дойди да кажеш Дончев, искам да обжалвам? Аз консултирах ли ага. Консултирах ли че... А защо въобще е направена тази стъпка? Бихте ли ми обяснили? Виновенец не отговаря... А кой подписа тази... Добре, кой подписа тази заповед? Кой подари тази заповед? Коя? Дай да проверя. А, дай да проверя. Ти не знаеш какви... Чакай сега. В тази дирекция, Теодоре, има три отдела. Единият отдел отпуска помощите. Семейните добавки, кой ги получава? Кой ги отпуска? Аз ли? Там, където си подал за семейните добавки в четвърти район, там се оформи заповедта и там пише в 14-дневен срок може да бъде обжалвана пред регионална дирекция. Това ти е правото от датата на връчване. Аз това се опитвам да те консултирам. Значи ли да обясня директно, да се разберем по един въпрос. Аз не съм тръгнал да казвам друго, а директно имаше донос, лично писан от закрила на децата ми, от тук те. Аз ходих горе, те ми казаха, от тук лично е пуснат този донос, до социални грижи. И социални грижи ми отказват, защото казват, ами то детето не е при тебе, временно не може да те дадем, докато не си вземеш детето. Това беше онова, което ми казвате, можем, но не можем. Окей, какво правим? Можем, ама не можем. Значи, Център за обществена подкрепа първо не е дом и не е резидентна услуга. Тей. Значи, там трябва да се направи тълкование. Да. Дали правомерно ти е отказано или неправомерно. Да. В регионална дирекция има юридически. А на каква основа ви беше спряна заповедта? Коя заповед? Добре, социалната помощ. Отказ. Няма да, отказ, само че не е. Отказа не е за друго, а заради това, че да. Малкият в момента е там. Моята работа днеска беше... И това е защото вие сте подали сигнал. Ма не съм подавала сигнал, бе човек. Не, малко жената е по-дърна. Какъв сигнал? Какъв сигнал? Писмен. Какъв писмен сигнал? Айде да го извадиш и да видя. Какво? Значи, вижте, господа. Всички... И ограничаването, вече ви казахте, че вие не сте ме ограничили. Вие казахте ли ми, че ти са пак се радваш и ти го дам на един месец, един път да го виждаш. Това не бяха ли ваши приказки също? За кое? А, за кое? За не. А, не! Добре, хайде сега, ще пишеш ли няма да пишеш? Ще пише го пишем. Първо за какво сме, пишете и най-лесно. Ти казах, че детето ти вече няма да е в този център. Значи аз не подписвам такава заповед, да е наясно.
Добре. А, така. Аз не мога да подпиша заповед, че съм съгласен това дете да отиде в приемно семейство. Значи тази заповед, тя има уведомителен характер. Така, тази заповед има уведомителен характер, но същевременно, ако аз се подпиша, означава, че не просто съм наясно, а съм съгласен. Нали така? Не. А, не. Само, че ти е получил. Не, той нещо прави чрез съд, чрез дело. Защото после аз трябва пак да узнавам това, което ти ми правите. Сега, плана за действие, от тук на сетне, в рамките на този месец, не да ме снимаш. Чуваш ли какво ти говоря? Каза се, чуваш ли какво ме лъжиш? Слушам. Не дей да ме снимаш. Защо? Аз съм този човек, какво ме лъжиш. Искам хората и те да чуят какво ме лъжиш. Аз предавам да прекратим срещата. Да. Защо прекратяваш? Така. А? Защото не ви знаете ли? Айде, ще викаме полиция. Ме викайте! Ме викайте! Ме викайте! Ме викайте! Ме викайте! Нямам право. А, имам право само да изслушам лъжите. Нямаш право да снимаш никой без съгласие, включително и моите. Осъдима, бе. Осъдима. Айде. Приси телефона, ако ще пишеш за регламент. Ти ще го напиша. Аз ще пиши. Така. Аз искам да ми кажеш, че специално по тази заповед, защо трябва аз да подпиша. Искам да го чуят хората и другите, не само аз. Аз ще подпиша, окей, но първо искам да съм наясно какво да подписвам. Да се запознат. Така. Като родител. Бих ли ме прочели цялата заповед? Не. Аз съм неграмотен, не мога да чета. Вие сте длъжна да ми прочетете заповедта, ако аз съм неграмотен. Това е по закон. Така. Ако не вярвате, прочетете закона. Аз мога съм просто мога видеть. Ако един човек, който е неграмотен, има право да знае какво подписва. Така ли? Вие сте длъжна да ми кажете какво подписвам. Благодаря ти за изслушването. А, така. Така. Сега.